Щастието е красива, орнаментална съвкупност от избори. Размишлявайки на това изречение, заключих, че то никога не се е отнасяло само и единствено за щастието, ами и за живота. Защото животът ни не е нещо, което просто ни се случва. Ние го изграждаме. Ние го живеем, променяме и оформяме с изборите си. Животът ни сме самите ние. Той е отражение на начинът, по който мислим, на границите, които поставяме, на желанието ни да растем и най-вече на отговорността, която поемаме. Не можем да изберем всичко, което ни се или ще ни се случи, но можем да изберем как да му отговорим. Можем да изберем нашата реакция. Какъв смисъл ще му дадем и какво ще направим след това. Точно там започва свободата ни. Не всичко, което ни се случва, зависи от нас, но много повече, отколкото мислим, зависи от начина, по който избираме да живеем. Ако погледнем един щастлив живот под микроскоп, няма да открием късмет, няма да открием съдба. Ще открием избори. Малките, почти незабележими избори, които правим всеки ден. Изборът. Какво да забележим? На коя мисъл да повярваме? Дали да продължим, когато стане трудно? Дали да се погрижим за себе си? Дали да благодарим? Тези избори са клетките на един щастлив живот. Малки сами по себе си, но достатъчно много, за да изградят човека, в който постепенно се превръщаме. Затова щастието не е нещо, което намираме. То е нещо, което създаваме. Също така, то не е емоция. То не е награда, за която трябва да се доказваме. То е наше рождено право. Право на избор. За мен щастието е екосистема, изградена от 3 компонента. Поемането на отговорност за водене на живот в синхрон и съгласие с себе си, удовлетворение и накрая благодарност. Нито едно от тях само по себе си не е щастието, но когато се срещнат, се случва нещо много красиво. И ето един различен облик на благодарността. Както казахме, тя не е самото щастие. Обаче тя е един от фракталите, които го изграждат. Тя не е настроение. Тя е практика. Благодарността е мускул. Значи можем да я тренираме. И колкото повече и правим съзнателно място в живота си, толкова повече започваме да виждаме красота в уж просто един обикновен ден. Повече смисъл, повече удоволствие и удовлетворение. Това обаче не означава, че един щастлив човек никога не страда. Една от най-големите заблуди е, че щастието означава липса на болка. Не. Можеш да бъдеш уплашен, да бъдеш уморен, да плачеш, да бъдеш претоварен и въпреки това да обичаш живота си. Това не е оксиморон. Това е да си човек. Понякога най-щастливите ни периоди са и най-трудните. Не защото болката е красива, освен в литературата де. Но именно заради трудните моменти можем да различим кое наистина има значение. Наличието и грижата за личното ни щастие
обаче никога не свършва едва при самите нас. Начинът, по който живеем, говорим, обичаме, създаваме, неизбежно докосва хората около нас, а те докосват други. И така всеки наш избор продължава животът си далеч отвъд нас. Не носим отговорност за целия свят, но носим отговорност за приноса си към него. Не мога да премахна всяко страдание, всяка смърт и несправедливост. Не мога да спра всяка война. Не мога да поправя всичко. Но мога да избера дали ще добавя още страх и болка, още цинизъм и омраза. Или малко повече красота, доброта, милосърдие, надежда и любов. Затова личното щастие не е егоизъм. То е поемането на отговорност за това какво оставяме след себе си. То е основата и начинът, по който започваме да се грижим по-добре и за света около нас. Защото човек, който е в мир със себе си, има много, много повече какво да даде на света. А светът не се променя наведнъж. Променя се човек по човек, избор по избор, ден след ден, с отдаденост и постоянство. Точно както се гради нещо ценно, а именно един щастлив човек. Точно това е анатомията на един щастлив живот.